Междупреслената остеохондроза ежегодно засяга тялото както на възрастните хора, така и на младите. Болестта уврежда междупрешлените дискове и хрущялната тъкан в ломбалната област. Физиотерапевтичните процедури помагат за елиминиране на синдрома на болката или намаляване на нейната интензивност, нормализиране на кръвообращението в засегнатите области, подобряване на подвижността на гръбначния стълб, облегчаване на опудуването на тъканите в засегнатата област, подобряване на подвижността на гръбначния стълб, елиминиране на пренапрежението, което се появява в мускулите, нормализиране на метаболитния процес, стимулиране на имунната система, за да може тялото да се самолекува.